Здравейте! Продължаваме с видеята, посветени на програмирането. Както ви казах, това видео ще бъде за това как може да изкараме звук от конзолата. Затваряме си текущия проект и отваряме нов конзолен. Създаваме нов ново конзолно приложение в Sharp Develop. Може да го кръстим Beep. Ставам го така, защото точно това така се казва и функцията, която ще използваме, за да издаваме звук. Сега, първоначално ясно какво прави програмата. Разгледахме я. Аз ще си разчистя тук ненужните неща, за които ви обясних предния път. Всъщност ще изтрия абсолютно всичко, без последната инструкция. И така, тази програма, която е тук в момента, всъщност се състои от една единствена функция, една единствена инструкция, която казва, че програма трябва да изчака да въведем клавиш и когато натиснем даден клавиш, тя ще излезе. Нека все пак да тестваме, че наистина работи по точно по този начин. Ето, програмата не изписва нищо, не прави нищо. Натискаме даден клавиш и тя излиза. Тук обаче ще се създам място, за да напиша всъщност тази функция, за която ви говорих. Тя отново е към конзолата. След като напиша конзол, натискам точка и буквата B почвам да пиша B, както се пише на английски, и ето една функция се появи, натискам Enter и тя се го изписа. След функцията следва отваряща скоба. Тук ще мога да видя, че всъщност има два варианта на функцията. Аз ще използвам вторият, в който може да видите, че вътре между скобите трябва да сложа две неща. Едното е наречено frequency, което на английски означава честота, а другото е duration. Frequency всъщност, знаете, всеки звук има определена честота. Ако знаем честотата на отделните ноти, всъщност може да изсвирим всяка една нота. Просто трябва да напишем нейната честота. Аз съм извадил тук едно файлче, което ще го сложа към описанието на видеото, което ще направя за вас. Долу в описанието на видеото ще ви прикача този файл. Тук съм дал честотите на различните ноти. С C на английски се бележи нотата до и тя е с честота около 262 Hz. Нотата D или Re, както я наричаме на български, е 254. Нотата ми е 330 Hz, Fa 349 и така нататък. Тук съм написал двете основни октави. Почваме от долно до, стигаме до горно и после още една октава нагоре до още по-горно до. Две октави. Така. Нека да кажем, че искам да изкарам нотата ми, т.е. искам да изсвиря нотата ми. Ще взема ето тази честота, която е съответства на нотата ми. Значи ми е с честота 330 Hz. Отивам тук и всъщност пиша или пействам числото 330. Това ми е честотата, с която ще издава звук в конзолата. Натискам запетайка. Следващия параметр, който трябва да напиша е всъщност duration. Duration на английски означава продължителност. Продължителността тук се измерва в милисекунди. Ето, тук е казано. Това означава, искам да ви припомня малко неща от физиката, всъщност една милисекунда е равна на една хилядна от секундата. Или друго равенство, възможно би било следното.
1000 милисекунди са равни на 1 секунда. Тоест, ако искам този звук да се издава в продължителност на 1 секунда, трябва да задам, т.е. да напиша числото 1000, така че, защото функцията приема тази стойност в милисекунди. 1000 милисекунди са точно 1 секунда. Тоест, тук мога да напиша 1000. Ето тук, накрая, всяка инструкция завършва с точка запетайка и всъщност това, което написах, console.beep 330 000, означава, че консолата ще изсвири звук с честота 330 Hz в продължение на 1 секунда. Нека тестваме, надявам се да се чува добре на видеото. Ако не, то вие ще си го тествате вкъщи, ако правите програмата. Така, мисля, че успях да направя така, че в видеото да се чуват и звуците, които издава компютъра, т.е. конзолата в случая. Това, ето го, нотата ми в продължение на една секунда. Така, може би тук е мястото да покажа какво са направили двама човека от 9 клас. Изненадаха ме приятно, като ми изпратиха едни програмки. Всъщност това са песнички или ноти, които те са всъщност програми, които те са написали, които свират ноти. Александър Ружинов ми изпратил две много хубави песнички. Сега ще ви ги пусна. Надявам се да ви е харесала, на мен ми харесва много. Другата песничка. Наско Роснов, също 9 клас, е направил програми, които свирват нотите от първа октава и втора октава. Благодаря и много за това, което са направили. Ние продължаваме. Всъщност, благодаря им за това, че ми дават една много добра идея. Тук, освен да изсвирим дадената нота, всъщност може да използваме това, което научихме миналия път за изписване на текст в конзолата. И преди да изсвирим нота, също да напишем с текст коя е тази нота. console.write. Тук ще напиша, че това е нотата ми. Така, преди да се изпълни самата нота, всъщност ще се изпише и всъщност коя е тази нота. Тук, в този файл, който ще ви приложа, който ще може да изтеглите с връзка от описанието на видеото, съм написал нотата на една песничка. Сигурен съм, че всеки един от вас се знае. Сега ще я създам. Сигурен съм, че ще се сетите коя е. В тази песничка имаме нотите ми, фа, сол, сол. Имам тук ми и трябва още един път да направя ми. Нека да тествам как действа. Това, което мога да добавя е, след като ми изписва всъщност ми, да слага едно празно място, което да отделя отделните ноти, т.е. да отделя надписите на отделните ноти.
Другото, което ще направя е, че ще намаля това време, за което се изсвират тези ноти. Ще го направя на 500, т.е. 500 милисекунди, което се усещате е една т.е. 500 милисекунди е половин секунда. Всъщност имах ми фа. Добре. Тук трябва да изпиша. Всъщност трябва да изпиша и да изсвиря нотата фа. Изписвам я, а след това я и изсвирвам. Зол, точка. И нотата фа, сега ще погледна колко е. Нотата фа е нотата фа е 349 Hz. Защо го допълня файла, не знам. Ще допълня прямо. 49. Също ще я свиря в положение на 500 милисекунди. Така, малко по-ясно ще ви отделя тези инструкции по двойки. Изписвам ми и свирам нотата ми за 500 милисекунди. След това също правя с фа, ми. Отново ще добавя фа. Така. След това имам сол, сол. Пише sol.write. Сол, празно място. И след това я изсвирвам. Нотата сол е с честота 392 Hz. След това още веднъж. И нека да видим какво всъщност се получи тук. Това, което пропуснах. След това трябва да задам да се изпише едно празно място, един спейс и тук ще направя сол да се изсвири два пъти по-дълго, отколкото нотите ми и фа. Сетих се, мила моя мамо. Това, което написах, всъщност е всъщност създадох първия ред от песента. Виждам, че втория е абсолютно същия. Сега, за да може след като изпиша сол и изсвиря сол да мина на долния ред, тук ще добавя write line и всичко това нещо ще го копирам. След това ще го пействам. И така, това, което направих всъщност е да изсвиря първите два реда от мила моя мамо. Така. След това сол също минава на долния ред. Ето го. След като напиша това сол, всъщност функцията е write line, с която го изписвам, т.е. след като го изпиша минава на долния ред. И така. Това е всъщност за днеска.
Това, което мога да ви поставя като задачка, ще се радвам да довършите песента с ето тези, свирайки останалата част, допълвайки програмата с останалата част от нотите на песента. Успех на всички, скъм палци и ще се видим във вторник.